Здравейте, приятели! В това видео ще си говорим подходящ ли е момента за закупуване на имот с ипотечен кредит или въобще да си закупим имот, дали са прекалено високи цените или всъщност е разумно и подходящо да закупим. Това зависи специфично от нас, дали ще оставим продължително време там, където живеем, какви са нашите планове, дали имаме постоянен осигурителен доход, т.е. стабилна, постоянна работа, дали сме семейство и нашия съпруга също работи и има доходи. Значи зависи от нашите доходи, зависи от нашите перспективи, какво очакваме в бъдеще и кое е по-изгодно за нас. В момента каква е цената на имота, къде се намира, отговаря ли на нашите изисквания, нашите нужди, имаме ли нужда да бъдем гъвкави и да се местим, или всъщност ще живеем продължително и предпочитаме да се закупим имот, който да изплащаме. Цените може да са много високи, но могат и да се намерят по-добри цени. Всичко зависи какъв е наема, каква е цената в момента, каква вноска може да си позволим, имаме ли спестени заделени пари и готови ли сме да ги дадем за недвижим имот. То е строго специфично. Всъщност цената, ако бъде прекалено висока, ако не е добро качеството на апартамента, не се намира на подходящо място, може да бъде много лоша идея. От друга страна, ако е желание имот с стратегическо подходящо място, близо до училища, градини или до нашата работа, удобно е, практично е, харесва ни, има парк, има всичко, от което се нуждаем, разумна е цената, на която закупуваме, имаме необходимите доходи, тогава е добре да закупим. Но ако не отговаря на нашите изисквания, нямаме необходимите средства, не е това, което ние желаем, тогава, разбира се, вариантът е по-добре да не го направим. Всичко зависи от нашите специфични нужди и от момента. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала, натиснете лайк бутона и ще научавате повече видеа. Оставяйте въпроси и коментари и ще организираме някакво състезание или томбола.